Petra v Bulgarije, američanski evrijski misioneri. Na to se dozvodilo se škodnom stojatelstvu, če razlačenje na dva veke, a sešto se daže tri veke, možno se kaže, 18, 19 и 20 век, в англоязичните страни, в Англия и особено в Съединените щати, имаме така наречените религиозни възраждания. Особено така религиозен ентусиазъм, който има масови форми и появата на мисионерите, техната дейност в цял свят се дължина да имаме такива религиозни възраждания. Такова нещо и в началото на 19 век, тогава се създава британското библейско чуждестранно дружество, чието основна цел е разпространяването на Светото писание. На всички говорими езици в света. И след стотина години това става реалност. Библията е преведена на всички езици, включително и на български език. И, както знаете, това се оказва една доста трудна и продължителна задача, защото преди да се появи този цялостен превод на Библията, който се смята за особено сполучлив, има няколко предварителни опита, които са финансирани основно от британското библейско дружество, но тези преводи не се оказват особено сполучливи. Те всъщност преводи на Новия Завет. Най-успешният е на Неофит Рилски, а той е на западно-българското наречие, а пък вече цялостният превод, той е на основата на преобладаващото, наложилото се като литература, език, източно-българско наречие. И, както известно, тази така наречена протестантска Библия, тя упражнява много силно влияние върху утвърждаването на новобългарският литературен език. Значи Джеймс Кларк, неговото идване на България се дължи на поредното религиозно възраждане в Съединените щати в началото на 19 век, когато се създава така нареченият Съвет за чуждестранните мисии. Това е на конгрегационалистката църква и съборната църква. Освен това има и други изповедания, които също създават подобни организации и действат в световен мащаб. И включително в Османската империя тогава те превъзвършват да действат сакраменците, след това обръщат поглед към така наречена европейска Турция, т.е. българските земи. Има предварителни обиколки. И преди това се проявяват английски пратеници, които обикалят българските земи, но след това и американци правят това. И те намират така обнадеждаващи перспективи за дейността на мисионерите, така че от средата на 19 век те вече тук присъстват трайно. Всъщност първите двама постоянно пребиваващи мисионери са Пловдив, това са Джеймс Кларк и Уилям Мериъм, който обаче скоро след това е убит от турски разбойници. Джеймс Кларк е естествено дълбоко вярващ човек, нали той се посвещава на мисионерската дейност. Той първоначално очаква да бъде изпратен в Африка. Подобно на знаменитият английски мисионер и изследовател Дейвид Ливингстън, обаче случай му трябва да дойде в България, която за американци тогава е толкова позната, колкото и Африка, ако не и по-малко. И така Джеймс Кларк от 1859 година трайно живее проповядва в България. Той се посвещава преди всичко
целия си живот, независимо от всички трудности и проблеми. И той обикаля различни селища, преповядва, някои случаи е бит от православните. Търпи всякакви несгоди и лишения, но това не го отказва от неговата мисия. Но освен това, Джеймс Кларк, както и други мисионери, но Джеймс Кларк по първо място, осъществява много по-широка дейност, не само чисто духовна. И както известно, мисионерите от самото начало се ориентират и към просветна дейност. Създава се първото училище в Пловдив, което е било само няколко ученици всъщност. Това е било направено с едно дарение на английска евангелистка. После се създава училище в Стара Загора, Девическо училище. Те развиват известна дейност, но се стига до конфликти с местното население, православните по едни или други причини, което налага преместването на училището в Самоков, така наречената теологически колеж, за като мъжки, така и девически. Джеймс Кларк е и всъщност първият президент и директор на Самоковския колеж, където освен библейски класове, той преподава чисто светски дисциплини. Той специално се обича от геология и може би е първият човек, който е преподавал така по-научна геология в рамките на новобългарската просвета. И той дълго време изпълнява тези функции на президент на Самоковското училище, но освен това той се оказва вовлечен и в събитията в българските земи, специално априлското въстание и неговото потушаване, жестокостите, кланетите и прочие неща. Тогава се създават редица помощни организации в Англия, също и тук в Цариград и в Пловдив има такива помощни комитети на европейски дипломати. В самата Англия се създават някои обществени и частни благотворителни фондове. Нали най-известният е на Лейли Станфорд, за който всички знаят за тази дейност. Но има и други на английски евангелисти. Примерно най-известният английски евангелист е Антони Ашли Купър, осми град на Шафтсбъри. Той е водач на английските евангелисти. Между другото, той дава пари за издръжката на двама американски мисионери в България. Той създава частен фонд, който изпраща средства тук в помощ на пострадалото българско население. Шансбъри е едно изключително така известно име. Той е действал като филантроп и в самата Англия и е допринесъл за приемането на разни закони, ограничаващи скандалните форми на експлоатация на женски, детски труд и прочие. И даже в негова част е издигнат в самия център на Лондон един паметник, който обаче се тълкува съвсем превратно. Това е един паметник в така наречения Пикадили Съркъс, това е такъв кръв площад. В самия му център има нещо като фонтан с една фигура, крилата фигура, която принципно трябва да символизира духа на християнското милосърдие. Но тъй като фигурата е гола, те се нарекли Еос, което е абсолютно противоположно на първоначалното. Началната идея. Както и да е, всъщност и Пловдивското училище, както казах, е създадено със средства на американска евангелистка. По-специално връзка с дейността на
Леди Стайнфорд и на Пловдивският и Цариградският комитет, в нея се включва и Джеймс Кларк и той действа на место, разпределяйки помощ на пострадалите. Но не само това, значи той обикаля всички пострадали селища в Средногорието и съставя най-подробни списъци на загубите, на човешките жертви, на всякакви материални загуби. Включително и в най-известните места, Батак, например, неща, които остават неизвестни и сега за някои български историци. Има, например, Димитър Манчев, който минава така за голям историк на Балканите. Той последно да имаше някакви изказвания за Батак, как нямало никакви документални сведения за броя на жертвите и прочие такива неща. Такива неща има. И те са съставени от Джеймс Кларк, с помощта на български помощници, разбира се, така че имаме точния брой или повече или по-малко точния брой на жертвите, на пострадалите, на загубите и всичко това. И Джеймс Кларк в течение на няколко, всъщност даже бе няколко месеца, неговата дейност продължава много дълго време. Той е помощник на Леди Стайнфорд, която основава няколко такива временни болници, пет всъщност, Батак, Панагюрище, Петрич, Карлово. Джеймс Кларк е основният помощник заедно с група младежи, българи и протестанти, и православни, най-вече протестантни младежи. Но, както се оказва, Леди Стайнфорд действа в България непосредствено помощ на българите в рамките на няколко месеца от септември 1876 година до април 1877 година. Тя по-нататък се занимава с нещо друго. Организира такива болници за ранени и болни турски войници в Одлин и в София, тук тя присъства на освобождаването на София от руските войски. Обаче Джеймс Кларк, както се оказва, е работил в помощ на българите през целия период на войната на източната криза, т.е. от 1886 до 1878 година. Има такива сведения, че и след като започва войната, Джеймс Кларк продължава да действа, раздава различни неща, заливки, домакински прибори, семе за после добитък, половен и българите от тези средства, които са събрани. Значи, по този повод искам да кажа нещо за тези разпространени заблуди около дейността на американските мисионери. Нали? Още от самото начало се говори за американска пропаганда, протестантска пропаганда в българските земи. Американските мисионери са упреквани, че нали, те привличат вярващи, като им дават пари и прочие неща. И се смята, че едва ли не американската държава стои за това. Нали, особено след 1944 година се говори, че това е било културен империализъм. Но нито американските мисионери са разполагали с големи средства, нито пък американската държава, американското правителство е стояло зад тях. Защото средата в Америка е, изобщо всички изповедания са напълно дарени от държавата, тя няма никакво отношение към тяхната дейност. Американските дипломати могат да се намесват в някои случаи, когато са застрашени американски граждани, но нищо повече. И даже по повод на дейността на Джеймс Кларк в Батак и на други места, той предлага на хората, които
получава помощ, тъй като се хранят там в безплатните столови и прочие, видите, казват на молитва преди да се хранят. Обаче някои хора се оплакват, че това било прозелитизъм, че се използвало така тежкото положение на българите за тази цел. И тук, значи дейността на Джеймс Кларк е била така порицана и прекратена лично от американски генерален консул Юджин Скайлър, който също е много известна личност и много тачка на България. Юджин Скайлър категорично така забранява такава дейност, която се казинява едва и някакът прозелитизм, макар че става дума за най-обикновена молитва. Така че няма нищо обявено в това, което се говори, нали, за огромните средства и за това, че американската държава стоява за мисионерското дело. Това се е чисто така доброволна дейност на вярващи, без каквато и да било връзка с американската държава. Тази помощна дейност, благотворителна дейност на американските мисионери на Джеймс Кларк, всъщност не е единственият случай. Имаме много такава дейност след Илинденското и Бълженското въстание. И тогава американските мисионери, Джеймс Кларк лично, се ангажират отново с оказване на помощ на бежанците, които идват от Тракия и Македония, а даже и след Балканските войни. Тогава Джеймс Кларк е бил вече така на преклонна възраст, но неговата дъщеря Елизабет Кларк участва в помощната дейност. Тогава се дава един американски комитет, който включва не точно дипломати, но сътрудни дипломати и американски граждани и Елизабет Кларк. И те оказват доста сериозна помощ, а пък вече самата Америка също има такива организации, които се създават специално в Чикаго. Тогава се събират представители на различни изповедания, не само християнски, и организират така наречен български ден в Чикаго. И тогава се събира помощ от полски българите. Това е било направено в навечерието на едно посещение на царица Елеонора, която е била посрещата така доста радушна в Америка. Дейността на Джеймс Кларк е била много разностранна и освен просветна дейност, извън чисто духовната, той е един от началните на така нареченото въздържателно движение в България, което също е от голямо значение, защото след освобождението много хора, много селени, нали вече свободни, се отдават на пиянство, вместо да се обработват нивите, стоят по кръчмите, допиват си нотите, изоставят ги. Това става едно социално зло. И Джеймс Кларк, самият Джеймс Кларк още на млади години дава такъв обет, да не употребява никакви упойващи вещества, алкохол, нито тютюн и спазва да взлага през целия си живот. Между другото, в Америка също след гражданската война има доста масово движение, въздържателно движение. Което постига определени успехи. Вие знаете, че в някои щати се въвежда сух или полусух режим, а вече след Първата световна война и така наречен сух режим, абсолютно забрана върху производство, консумация, транспортиране на спирта на пътки, което за жалост има точно обратните резултати, дава импулс за развитие на организирана престъпност. Но това е известно, така пак един религиозен ентусиазъм някъде. Джеймс Кларк действа на българска почва. Нали, той
християнството, деградацията, личностната и социална деградация, която е резултат от християнството и прочие неща. Така че той е един от родоначалниците на това издържателно движение. А освен това, американските мисионери, живеещи в българска среда, наблюдаващи българите, тяхното развитие, социално, политическо и прочие, те в една и друга степен се идентифицират с българите, с тяхните стремежи и те оказват така доста голяма помощ на българите в политическо отношение. Самият Джеймс Кларк, освен другото, е писал такива едни малки брошурки, в които описва положението в Македония, Егейска Македония, Варварска Македония. И той там, както и други мисионери, разбира се, посочва българската принадлежност на тамошното славянско население. Между другото, неговият син е също мисионер, Уилям Кларк, който започва да работи в мисионерската станция в Виктория, където преподава до Втората Балканска война. Но след като тя влиза в тази подсъщна окупация, Уилям Кларк е прогонен от сръбските власти, тъй като преподава на български език. Така че той трябва да се върне тук в София и да преподава известно време, преди да се завърне в Съединените щати. Та всъщност тук става дума за една мисионерска династия Кларк. Тук беше вече казан от доцент Захариева за дейността на Елизабет Кларк, която също е мисионерка всъщност. Мисионери са и учителите в Американския колеж, който се премества от Самокор в София и до Синоно. Да. Те са също мисионери, Флайер Бляк и други. Така че училището е светско, чисто светско. Това е една много важна личност в историята на евангелизма в България, за жалост, недостатъчно позната. И мисля, че се струва да се направи по-популярно дело на Джеймс Кларк. А това дело всъщност е сумирано в този надпис, който е изрязан на гроба на Григор и на дъщеря му. Този надпис гласи: славата на живота е да служиш на другите.